Искам да ви благодаря за всеки път това, което правите в нашата болка. Тъй като аз съм ви казал много пъти, че единствено чрез вас в Бургас, пък и в страната се научава това, което се случи на моето семейство. Казвал съм, за нас това трагедията на Тео се превърна в кауза. Защото ние всички са мисли свидетели една година след трагедията в Тео, какво става? Положението не е променено. Вчера с Александър ходихме, слагаме ги по лобби. Идеята беше да ги сложим на такива дървета, които все още не са примахнати, а са за примахване. По демократия, около турското консулство, ако имате възможност да видите къде сме сложили на фулози, дърветата са цели, обрасли в клуб. Мисля, че онзи ден, като беше голямата буря, тук първото дърво от гъбката, клона се счупи, добре, че падна вътре в градинката. Но за това нещо да ми ги е виновно или нещо метеорологично условие или жегът. Няма виновно лице. Общината не е виновна. Тя е най-добрата община. С най-добрите кадри в България. Ние сме свидетели, че излизат за местни министри от Бургас. Може би те искат и ние да повярваме, че са такива, но не са. Защото поредното признание, което се гарантира, и до повода по който от това друга се казва, аз го приема за изминание. Щом законодателството е дава право да прави. Нещо нека да го направят. Но да пристанат с това, което тиражират. Лошо метео, парите на държавата, когато са на Бургас. И ние сме Бургас. И Пео беше Бургас. Всички си плащат да дават. Само, че този път аз ще ги попитам къде отиват нашите пари. Защото ви казаха някои от вас. Бях поканен за извънсъдебно споразумение, отказах. С какво щяха да ме купят? С тяхното пари, от джоба. На Божидар Кънчев или на Димитър Николов. Или на Светла Таня. Пак ще излез нашите пари. Но не го приех. Защото в крайна сметка в тази държава има съд, който казва кой е виновен и кой е. Другата пародия. Прокуратурата спира делото, връща материалите за да разследва. Ние 8 месеца тук, които нас виждате, бяхме активната страна. Лично аз съм носил на Албена Кръстева, разследващ полицай. Кой да вика да разпитва? Какви въпроси да задава? Тя не е дошла тук да види гъбата, която е по-голяма от задните съединения. Минавала била. И вие чакате от разследващ полицай да направи нещо, да снесе материали прокуратурата. В същото време Русица Дапчева, наблюдаващ прокурор, връща материалите, защото ни харесва експертизата. И тя е назначена. Не съм искал аз. Експертизата е правена в комитета по горите към БАМ. Гъбата е изследвана в Белгия. Имам всичките документи, сертификати. И на тях ли не вярвам? Той е очевадно. Очевадно, че дървото е много. И тук има много жени. Ще бъда вече крайно на цензура. Като Тапчева, като Албена Кръстева ходят на АГ, доктор, свалят сегащите, нали? За да ги прегледат доктор. А ще ми излизат с пункта, че комисията на външен оглед казва, че дървото е здраво, когато цялото е обрасло в брашна. Не мога да видят естествено поражението, когато е обрасло дървото. Зато и ги питам чрез вас и да отговорят, като ходят на агент доктор, какво правят. Безобразие. Как си обяснявате това, че все още няма повдигнато деление? Аз ви казах, значи прокуратурата след една година, според нас, знаете какво съм работил, събраните материали са напълно достатъчни да се повдигне обвинение. Напълно достатъчни са. Обаче, Албена Кръстева да вземе да прочете какво е казал Пламен Матеев. Техническа грешка станала, когато обследвала Кестена. Къде е то с разследващ полицай? Ето да го пита. И той с тези данни, с тази техническа грешка, която е направил, уж неумислено, комисията подписва протокол. И 13 човека приемат документ с невярно съдържание. Защото Матеев така е казал. Ами техническа грешка. И ще ви каза, какво става на въпрос? Става въпрос за дебелината на дънера. Той е написал 35 см, а реално той е 55 см. Нали сте наясно 20 см за какво става на въпрос? Техническа грешка става. Он е другия умник, Бойчо Георгиев, и той техническа грешка направил със становището, че не трябва да се направи ОВОС. А защо никой не каза за становището на доктор Станчева, която тогава е била директор на РИОС?
защото тя е категорична, че по наредба 7 тук не може да има паркинг до здравно заведение. Никой това не го знае. И разследваш полицай, само играе ролята на пощальон, събира документи. Никой няма нужда от такива служители. И тя е държавен служител. Прокуратурата също. Дапчеве пожелавам да стане главен прокурор. Малко